за някого. Безук. Какво става, хора? Така, аз съм Юски и тук с мен е Слави. На 40. Здрасти. Кажи по-хубаво на кигинско. Така. И това е новото оцеляване. Здрасти, хора. Тихо е. Тук си включихме да имаме съндък. Нали за по-яко? Ми сме... Да си дръбнеш. Да, с кирка ще чупа чест. Оригинален съм. Така. Това ще новата поредица. Че видим фъпъсато. Къде? Нещо става не случва. Добре. Така. Не се сърдете, че използваме съндък в началото. Такова е. Ще свиквате. Така, това ще новото оцеляване. Мали, дали ще снима по 1 час, Бандика. Аз уже настроих, но... Може поде. Аз на моето така си го настроих, моята платена версия нещо си. И аз сега ще плащам тук. С фрапс. Как пускаш да снимаш инче? F12, паузираш се F8. Как спираш? С F12 пак пускаш и спираш. Ябълка. Така, да, почна да лаги. Не съберем дърво малко. Защо така, не знам. Нищо. Така, в момента сме тук през на Слави лаптопа. Как ти тъпотията? Така лаги, бе. Не знам. Защо ти спадна в АПС-то? Гледай 0%. Кой? Извинете, хора. Така. Странно, че съм наслави лаптоп. Ще го правим по-нататък, съм мързал не. Така. Крафтинг тейбъл. Така. Овце! Перфект! Така си направим меч. Бързо. Ами сме, бе. What the fuck? Окей. Айде има бъм. Овцето. Тъмън. За едно легло. 30 за едно легло. Знаете Слави кой е, нали? Играхме с него в нашия там сървър. Не. Перфектно. Къде беше крафтинг тейбъл? Крафтинг тейбъл! Къде ни? Ето. Това тъпо лагене. Мале. Можеш да го правиш инче? Защо е? Ще ти оправя с въпсото, знам как. Мале, дано да не снима па по 10 минути. Ако по 10 минути, па ще са много епизоди. Нищо. Така, вече това ще е новата поредица. Да. Колко? Да, има тревълна. Това хубав си не пусна. Как? Написах Юски да бести. И пуснах хубав си нормално. Ако видиш не повърхне в Слави на 4, ще пуснеш къщата на баба Яшка. Моле. На те плажи ли ти инче? Да, ама не така. На теб ти? Така, цепи. Все едно не се реджерейт на света. Да. Ти апдейтнал ли си джавата? Аз сега ще апдейтна. Така, бекинг по-малко. Не по-малко, па ще си лади бая. Ще изтърпите. Саплинги. Не ми третива цел горе. Сега, трябваше да ти свърна реминимап и... Трумети. Не, трумени там с не. Некой мод. Тимбер мод трябваше да ти сваля.
Що е за Дърветата да падат бързо от едно такова. Стига си. 5 минути мали да даде по 10 епизода, че сигурно ще има бая да качваме. Кол. Кол! И това е много як момент. Намерихме кол. Имаме една идея. Значи хора, ще паузирам, дали докато си намерим място, защото така е тъпо. Айде, ушли. Я го Не. Сега сме с гейм. Добре, стига толкова лигаване. Така, намерихме равин. Това е бележи. Дой ме изостава на мина. Перфектно. Виждам желязо, така че И ето тук. релси виждам аз. И релси, да, ще си правим влакче. Значи, ето тук ще се заселим. За... Какво става тук? Слава е при нещо пак. Да, тук ще се заселим и по-нататъка Мали трети прав абсурд. По-нататък, какво по-нататък? По-нататък ще намерим по-хубаво място. Сега само да претърсим това равина. Да го преограбим. Какво правя? Айде да влизаме в равина по-бързо. Че ми трябва такова. Че е са. Обаче, да. Така, по нубския начин. Къде? И аз си харчи тук. Това. Така, вземем айронче. Чекай, да. Да го взема. И зеко. Нека да проверим, защото може да има още айрон. И няма. Слизай долу. Има кол за такива. За факли. Сем кол. Тъпите факли, къде са? Шляк. Така. Дърво има дом. Ева си. Тук е такива Видели дърво? изоставените са много яки, знам. Дърво в равин. Тук има и За такова. първи път виждам. Не, за втори. Не си виждал до сега никога такова. Това ми е втори път. Шо, по-отдавна от теб играм Майнкрафт. Това е такива съм виждала. Аз не съм. Това ми е втори път. Аз не съм много по намиране на равини. Аз правя къщи и правя мина. Знаеш какви са моите мини. Оригинално. Дърво има. Затова ти казах. Умен. За дървото ти говоря. До сега за дървото говорим. Не за тея. Аз тея съм виждал повече от теб. Спокойно. Абе, Слави, бе. Започне си в час. Маля 8 минути. Маля да не по 10 минути. Надяваме се. Да, но. Не знам компютърът ти какъв е. Може да е някакъв част. Стига, бе! Искам с ръката, но не ти. Това дърво ме дразни, ще го махнем. Малко бъркваме. Стига, бе! Еле! Каква ти е мишката? Лъстар. Някаква неизвестна. Опа, имаме проблем. Стъмнява се навънка. Ще преспим в пещерата. Нема, аз съм го направил без зомбита. Защо? Защото първата вечер ще ми изидат. Нека да преспим тази вечер, сега намерихме равин. После ще го правим. Добре, сега се покачи в опасито. Добре. Гае! След малко се връща. Бахти файла. Ще рейдж куитна. И защо се премести, бе? Защото мога да гледам нещо. Писна ми. Нещо ми е кофти ми. Ето. Но преди че не лаги толкова. Защото аз съм експерт. Тръгнах да такова. Защото аз съм експерт за това, а не матилари. Експерта. Виж колко яко даже възглавница. Шля. То прилип ми е с карангелите. Нали не съм... Защо бие към банда? Не знам. Некой умрал.